Имам две лоши и една добра новина. Добрата е за вас. Едната лоша новина е, че до 2-3 юни може би няма да има клипове. По-рядко ще има и да, тотално няма да има всъщност. Втората лоша е, че Деян се отказа от Storm TV, което означава, че това ме затруднява двойно повече. Но добрата новина е, че събирам екип от петима, в който ще съм и аз. С други думи, очаквам 4 от вас да се запишат за кандидатурата, която ще проведа. Има само 3 условия. Едното е да е добро качеството, минимум 720p, т.е. пиксела. Второто е да сте редовни, смисъл да качвате по 1 или 2 клипчета на седмица. Ако е през лятото и сте по-свободни, може да качвате и по повече, което е желателно, в принцип. Третото е да правите обработка, с други думи да слагате интрото на канала, което ще пратя на целия екип. Естествено, който иска, нека да се запише. Аз ще помисля и ще одобря, който може да отговори на изисквания. Общо взето, това клипове във всички случаи ще има след 2 или 3 юни, тъй като съм сигурен, че и вие, както и аз, сме заети. И общо взето това исках да ви кажа, да ви запозная с ситуацията, до кога няма да имат клипове. За малко да забравя да ви кажа, клиповете, които в момента има в Storm TV, без този, ще бъдат изтрити, тъй като те вече не ни трябват. Само интрото ще оставя, което ще го разпратя, естествено. Казвам ви чао, абонирайте се за канала и се записвайте на Skype. Пишете ми в Skype, който иска. Скайпа ми винаги е в описанието на клиповете. И общо взето е това. До скоро!